Mama's Life School може да бъде полезен на всички хора, които срещат високи нива на стрес, различни належащи ситуации в техния живот, развод, загуба на близък, раздяла с гадже, проблеми с възпитанието на децата, притеснения относно настоящата ситуация в световен мащаб. 78% от населението на западния свят по статистика страда от някакъв тип mental disorder, mental discomfort. Дали ще е посттравматичен стрес, дали ще бъдат паник атаки, дали ще бъдат тотално объркване в ценностната система, неяснота какво имаме да свършим в този живот, какви задачи имаме или невъзможност да ги постигнем. Мъжете най-често срещат проблем в това, че света изисква от тях прекалено много. Те трябва да бъдат много богати, много успели, много умни, много добре облечени, много добре натренирани, трябва да издържат жената, детето, трябва да бъдат добри приятели. Това е една трудност, която те виждат и идват в моя кабинет объркани. Жените от своя страна трябва да отговарят за 1000 неща. Една жена, за да бъде майка, тя трябва да бъде добър психолог, добър доктор, добър педагог, добра домакиня, добра готвачка и всички останали неща, което също е голям стрес. Всички хора в някакъв етап в своя живот имат нужда от коучинг.